Бачково е със сменена формула и в момента наистина е много по-добра. Сериозно? Между другото, наскоро я открих тази вода. Взех се от един магазин и наистина много ми харесва. Безвкусна, както всяка вода трябва да бъде. Коя дума описва най-добре жените около теб? Безценни. Наистина ли? Разбира се. Жената, която уважаваш най-много, коя е? Майка ми. Колебава се между нея и приятелката ми. Кажи ни най-големия зелен флаг пред твоята приятелка. Че е способна да ми прощава много. Ти грешиш ли често? Ами всички грешим. Но ти по-често. Може да се каже, предполагам. Как се грижите за себе си? Аз си помагам, когато тя има нужда от помощ, тя ми помага, когато аз имам нужда от помощ. А хидратирате ли се, освен че се мотивирате? Може би недостатъчно. Добре, давам ти една водичка, бачково, изворна, за да започнеш веднага да се хидратираш. Между другото, наскоро я открих тази вода. Взех се от един магазин и наистина много ми харесва. Може би причината е, че бачково е със сменена формула и в момента наистина е много по-добра. Сериозно? Пробвай да видиш. Безвкусна, както всяка вода трябва да бъде. Няма вкус на хлор, на метали, на такива неща.